Защо толкова много хора страдат по байтошно време? Обожавам тази тема. Представете си, че вие сте в колата и чувате някаква стара песен, която е от периода, в който вие сте били на първа дискотека, първа целувка, първо гадже, въобще били сте студент, не сте имали никакви грижи, никакви проблеми, няма значение къде спите, къде живеете, нямате деца, нямате проблеми и въобще животът е един безгрижен, една песен. По същия начин са били и тези хора, те са били млади, те не страдат по байтошовото време, те страдат по своята младост, обаче тяхната психика не може да ги различи двете неща. И всъщност какво се получава? Те възхваляват един режим, който тотално не е работил, икономиката е била тотален леш, авторитарно управление. Освен всичко друго, заработва най-честата защита на нашата психика, а тя е... Боже, знам я на руски, не на български. Витеснения. Добре се тая. Тази защита